Тя мечтае за Олимпиада, сънува Олимпиада и няма да се успокои, докато не види петте кръга и българското знаме да се издига на фона на националния ни химн. Тя е боксьорката Станимира Петрова, която прекара 14 дни в карантина след завръщане от Лондон. Там спортистката щеше да се бори за квота за Олимпиадата, но турнирът беше прекратен. Как един професионален спортист се оказа между 4 стени за 2 седмици и как се преживява отлагането на мечтата с цяла година? Знаете, Олимпиадата беше преместена за 2021. Това ще видим в късия разказ на Мария Йотова днес. Първият път, като се качих на ринга, разбрах, че там е моето място. Значи така се почувствах, както всичките тези години на татамито в тайкундо не се бях чувствала. Все едно съм си вкъщи. Такова уютно и приятно и не искаш да слезнеш оттам. И просто всичко става с лекота, няма нужда да се мъчиш. То просто си става. Спрой ми титлите си. Европейски световна шампионка по тайкундо. Световна шампионка 2014 година по бокс и двукратна европейска шампионка по бокс с две купи от европейските за най-добра боксерка на европейското първенство. Като говориш за тия медали и купи... Еми, настръхнах сега, като го казах. Да. Ами, някой път даже не мога. Повярвам, че това съм го направила. Имаш ли си място, което си държиш всичките медали и купи? Да, разбира се. Вкъщи. Стената на славата. Да, шкафа на славата, да. Когато съм по-унила, тъжна, дори без причина, просто отивам и си ги гледам и се чувствам щастлива, като ги гледам, че съм направила нещо. Какви са тия моменти, в които си унила и тъжна? Какво те кара да се чувстваш така? След Олимпийските игри, като загубих, там си ми беше. И то не само преди това имах световно първенство, първа среща загубих, отидах на Олимпиадата, първа среща загубих и те се събра един период за отвратителен в моя живот. Всъщност на големи надежди и голям провал. Тогава беше и момента, в който исках да се откажа. Аз бях като конска пази. За мен, освен на Олимпийските игри, друго не съществуваше. И всъщност, след като загубих, аз имам чувство, че умрях. Все едно не съществувам вече. Това ми беше мечтата и всъщност това го бях сложила като... Това беше живота ми. Сутрин и следобед. Тренировки, дълги, тежки. Тялото ти изпада в една преумора. Спираш да се виждаш с приятели. Влизаш в някакъв супер режим. Но чак, може би, до болесно състояние бях влезнала. В магиосов кръг, където виждах само кръгове. Олимпийските кръгове и всъщност това, ако не се случи, не знаех какво ще стане, ако не спечеля. И всъщност разбрах. Аз нищо не видях от Бразилия. Аз отидах в Олимпийското селище, изчаках си срещата, загубих и им казах, искам веднага първия полет, възможен да ми смените. И на следващата сутрин си хванах самолета и си прибрах. На следващия ден се разбрах, запалих колата, учих на морето. Въобще просто се разбирах е така, на едно море, второ, трето, просто безцелно ходих някъде. И никъде не ми беше приятно. Това, че си била толкова пренавита, според тебе, дали е била една от причините да се губиш? Да. Не знам. Минаваше времето и си чудих изобщо какво да правя. Мислих си да се отказвам, че има ли смисъл то труд, тази отдаденост и накрая губиш първа среща. И нищо. Ти си никъде, реално. Целият труд. Какво те накара пак да влезеш в залата? Не знам. Те ме накараха участвам на европейското първенство. Треньори, ръководство. А удоволствието? Кога ти се върна удоволствието? Като влезнах в залата. След една-две тренировки вече се върна удоволствието. Това е момент, който... Не знам. Можеш само да плачеш и да се усмихваш и дори нищо не можеш да кажеш. Химна, това е... Цяла Европа или цял свят да се изправи на крака заради тебе и да се слуша химна на България и българския флаг да се дига. И това е заради теб, заради труда ти. Не знам, това е нещо наистина уникално. Доста пъти ме питат за професионален бокс и там наистина са повечето пари, за това всеки пита, но аз наистина искам да се кача на Олимпийския връх и много пъти са ме питали дали има предложения от други държави. Имала съм, но
докато ни чуя българския химн и да видя кръговете, може би, то може да звучи гадно, ама няма да умра спокойно. Да. Токио 2020. Там ми е мечтата. Да съм на върха. Мечтата Токио 2020. Само, че няма да е 2020. Иначе Токио остава. Всъщност ще бъде 2021 година. От една страна много неприятно, от друга страна по-добре. В момента няма как да тренираме нормално и няма как да се подготвим. А все още нямаме и квоти. От бокса нито един няма квота. Първата квалификация беше в Лондон, която горе-долу по средата е прекратих. На 10-ти заминахме, но на 16-ти се събраха и казаха, че състезанието приключва и на 17-ти се прибрахме в България. На 17-ти трябваше да е първия ми матч, всъщност даже не успях да започна. Аз се надявах, че ще спечеля, защото бях много добре подготвена, така че да, щях да спечеля квота. Щях да имам билет за Токио, която и година да е. Всичко се отлага, седиме и чакаме, нямаме никаква информация кога ще бъде квалификацията. Надявам се така по-рано да я кажат, да има време да се подготвим, защото аз вече съм излезнала от форма. Така че ще ми трябва поне 2-3 месеца. Един спортист колко време не трябва да тренира, за да излезе от форма? По принцип 10 дена като спреш и вече си извън форма. Ти стоя 14 дни под карантина след Лондон. Да. Неприятно беше, защото само по телефона си говориш с хора, никой не виждаш, носят ти храната пред вратата. Не мога да излезна да си хвърля буклука. И така, и гледах филми, чух се какво правя, тренирах вкъщи, каквото мога, но нямах и мотивация да тренирам в един момент. Особено след като съобщиха, че отменят олимпиадата. Малко по задължение. Така тренирах. Имам гирички, имам ластици. Измислям си разни неща. Ефективни тренировки ли са това или са просто за да не излезеш съвсем? Не, поддържане на някакъв физически тонус, не форма. Но е различно. Бокса, все пак се тренира с бокс, трябва да има спаринг партньор, трябва да играеш, да удреш по нещо. Сега в момента е само въздух. От днес вече си имам спаринг партньор, който ще живее в къщи и ще тренираме до края на карантината и до края на бедственото положение. Сега ще покажа. Казва се Гинка. Много приятно момиче. Това е Гинка. С нея тренираме. Много упорито. Ще ти завърчавай с ръкавицата. Много непрофесионално. Всъщност имах постоянно поудявах, минавам и горе-долу така. Първата седмица беше доста трудна, но тогава може би имах едно разочарование от състезанието. Всъщност аз първите дни се чувствах, сякаш съм загубила. Аз даже не бях почнала да играя, но така чувствах, просто така усещах себе си. Малко депресирана. Даже се събуждам примерно и си казвам, ма чакай, ти даже не си играла, ти не си загубила, нали? Аз се чувствам така. Като си върнал състезание, като загубя, съм така една седмица и сега пак така бях. Тъжна, почти без емоции. Все едно не съществувам ли, не знам как да го опиша. Да. Но сега се връща, защото си казвах, ти не си загубила. Ти беше много добра форма и щеше да биеш, само че не ти дадаха възможност. Как се случат нещата сега? То, ясно е, че има хиляди неизвестни. Какъв ти е плана? Късия план? Следващите два дни, една седмица, месец? Ами ще си прибера на Сеноград. Поне да съм си при майка, при приятели, които могат. Но, за съжаление, не могат да стигнат до Пловдив, до мои приятели. Всъщност това са ми близките планове, иначе нямам планове. Винаги това най-много ме е тормозило, да не знам какво ще се случи. Аз обичам да знам какво ще се случи и това малко ме побърква. Всъщност, нетърпение чакам просто да кажат.
Ето, на борбата вчера или миналия ден излезна информация, че квалификациите ще бъдат 2021. Футбола разбрах, че след прекратяване на извънредното положение 3 седмици започват. И всъщност аз нямам никаква информация и просто мечтая да получа информацията, за да мога да си направя някакъв план. Защото сега просто съществувам и ми е много неприятно. Всъщност, безцелно. Нищо не правя. Да, тренирам. Ама тренирам като любителите, колкото те тренират. Не си професионален спортист в момента, не, така ли? Не ставам и да имам режим. Ставам, за да си създам работа. Всеки път си мисля, толкова години съм си мечтала, се Токио 2020, Токио 2020. Това ми се е в сънищата, в приказките, в мечти, във всичко. Сега също се, но в крайна сметка какво бе толкова? Една година. Както са казали, може да е за добро. Просто е сменено името сега, няма да е Токио 2020, ще е... Да, една цифра само. Една разлика. Цифра. Мата една цифра е една година. Да. Една година в пет не знаеш какво се случва. Помечтай си малко. Какво ще се случи? Съвсем скоро. Кажат датата на квалификациите. Ще има яснота. Ще отида на квалификацията. Ще бия всички. Ще стана първа, ще взема квота. До година ще отида в Токио. Ще набия всички. Ще стана първа, ще взема златния медал. И ще съм много щастлива. Мечтая си.